Здравейте, мили мои, добре дошли в нещо по-различно и причината да го има е защото е направена от българин. Това е една хорор игричка, която аз видях от No Thanks, Константин Кънев. И както знаете, аз имам с котството No Thanks малко или много, не се чуваме много често, но имам честа да го познавам лично. И си казах, тая игра, бате, е направена от българин, момчето се казва Никола Янчев, за което ево, братле, ево, Адаш, най-вече. Не знам, игричката знам, че е хорор. Знам, че Никола разполага с два YouTube канала и прави разни прангове. Пранкове са много яки, така че ще има линк отдолу, както за играта в описанието, така и за YouTube каналите на Никола. Нека да го помогнем, защото това те... Няма какво да ви говоря повече. Трябва да си помагаме, трябва да бъдем ние търсенето. Вие сте детектив и вашата роля е да намерите доказателства. Нещо, което трябва да поделя за игричката е, че тя е направени са няколко епизода, като това е реално вторият епизод, който от самото изиграване той го е пуснал и ако има интерес, ще пусне и първото. Също така игричката е напълно безплатна, но ако имате желание, мога да дарите някаква дребна сума, за да помогнете за направата на други такива игрички или някакво съдържание, с което е обвързан господин Никола Янчев. Моите уважения, браво! Игричката не само е преведена на български, т.е. е написана на български, но и е озвучена на български, което е наистина нещо още по-добро. Така че цъкам и понеже трябва да се помагаме, бате. Давайте! Я да видим сега. О, мишката ми е супер бърза, братле. Ето е и не. Изоставената психиатра. Колко случаи съм имал тук? Ето е и не, братле. Изоставената... искам да... Дали ще мога само да... Чакайте малко. Добре, исках да направя малко, да се оправя настройките и да видя... да увесиля малко... Пате! Чакайте, чакай малко. Няма ли някакъв фенер? Ай, тук фенера, братле. Свършва ли ми фенера, братле? Свършва ми фенера, момчета! Това е дълго... Кой ли е изпуснал този фенер и какво прави тук? Кой ли е изпуснал този фенер и какво... и какво ли прави тук, бате? Ти го си за първи път игра така игра на... На български, братле. Ева, как така? Задържаме. Това е човек. Бате, не знам човек ли е, обаче аз... Сигурен съм, че видях някой. Той е някакъв такъв чул. Сигурен съм, че видях някой. Не трябва ли да бъде... Сигурен съм, че видях някой. Кой беше там? Помощ! Сам ли съм? Какво е това? О, батерия. Добре, взимаме батериите. Тук мога ли да влезна? Заключено е. What? Стая 39, число, стайлс, число, електронна, какво е електронна ключалка, схема 1. Типа представа няма, момчета. А не мога да тичам, добре. Тоест, движим се с... Мога ли да... Чакай малко тези ритуали тука, бат. Какво е ставало тука? Какво е ставало? Братле, тук трябва да си ли какво е? Какво е това, бе? Направо да кажеш, кога да свищи от тук? Вие добре ли сте? Луди ли сте? Чакай малко. Значи, ако взема аз да озвучавате тази игра. What? Какво е това? Тази касета какво прави тук? О, гад. Какво прави тази касета тук, братко? Кой я остави? Кой се остави тук след нощните клипове? Добре, я да видим сега. Аз тук вътре не мога да влезна, защото тук има видео. Добре. А насам? Мале, братле. Ево, Никола. Ево. Ево, Дашче. Добре, тук мога ли да... Интересно. Това е прясна кръв ли?
Къде ме мате? Не желая да коментирам за това, което просто видях. О, ратле, ти лути си, брат! Мали как си изкараха кълър! Бате, целия съм настръхно, ти лути си, чакай малко, бе! И такъв как... О, бате, как диша! Чакай! Това ли... А, дали това е истинската кръв? Какво е това? Батерия? А как? А как сменям? Не знам как сменям батерията. Момчета, обаче... Ако остана без ток... Ако остана без ток, братле, нищо не виждам. Бързо. Оооо! Старата стая за измъчване. Как? Стои както си беше. Ага. Интересно. Още една касета има тук. Още една касета има тук? А, батериите как ги използваме, бе? Адаш! А той няколко пъти е идвал тук в тая лудница, така ли? Мале, дали като... А така приближавам. Не бе, цъкни го, бе! What? Електрическа ключалка. 2, 3, 4. Зелено. А, имам ли... Аз имам някаква касета. Unknown Tape 4, висококачествена. Но е така. Комбинирай. А, смених си батерията. Добре, а какво означава това тук? Едно, две, три, четири... Ааа! Зелено, червено, черно. Още една касета трябва да намерим, така ли? О, гад. Ми качвам си горе, защото надолу не мога. Айки... Айкилио! Айкилио, брат! Пише това. Ти ми кажи, аз не знам. Не съм сигурен, че знам какво е това. И че изобщо искам да знам какво е това. Трябва да използвам за топ сребърът ми се някакви изроди. Ужас. Призват ми се някакви изроди. Ужас, ще взема два банана тук и една ябълка да хапна. Риба тон, защо ги взимам тези неща? Вземи, какво още мога да взема? Нищо не виждам, братле. А чакай малко, а те мога ли да ги... Круша, сладък плок, обикновено с зелена кора и много сок, който има... Използвай. Ха! Я пи една енергия напитка, бе, бате. Я пи тук, какво са тези работи? Взими. Какво беше това? Спринцов, празна пилка, която може да се комбинира с лекарство за създаване на лечебна спринцовка. Ще ми трябва лечебна спринцовка, взимай тук лечебните неща. Спи една лечебна кока-кола. Ако обичаш. Така, изими. Тея тук неща. Моли да си да изям един лечебен банан. Така. И да пия една лечебна вода. И да взема. Предполагам, тук тези неща са ми доста по-важни от какво е това консерва с риба. Ще я хапна. А това какво е? Хапчета хидрокодон. Използване за лечение на умерена до силна болка и кашлица могат да излекуват 25 HP. Лекарство. Лечебно лекарство за дезинфекция, което може да използва за лечение на 40 HP. А това е 50 HP медицински комплект. Ще взема и тази кръв, която... Аз имам 175 живот, братле. И тук има растения. Какви са те растения? Добре, тук ми харесва. Имаме много неща тук. Обаче пък... Аз търся касета. А тук какво пише? This is the end. It's here. Horror. Защо имам... Чакай, бе. Ми харесва това, кемето ми се привижда тук. Ма това е същата... What? Това е същата стая като долу? След това е същата стая като долу.
А тук имаш ли... Имаш ли касета? Ето я. Май трябва да се прегледам. Няма място в хранилището. Ще взема тази спритовка и ще си я забуда. Мога ли да комбинирам с това? Мога! Добре. Мога ли да... Чакай. Да взема касета. О, тук има, тук има още батерии. Братле, има твърде много батерии. Тогава ще сложа още една батерия тук. Комбинирай с фенера. Долу една бате. Как светла тук е. Браво, где от ли си? Така. Тръгвам си. Не знам тук това отдолу. Какво е? А то... А то тук има още някакви стаи. What? Пациент едно. Колко хора са били заключвани в тази стая? Не знам, брат. Не знам. Ма не искам... Още една касета. Интересно място да скриеш касета. Тя даже не е скрита, бе, братленци. А те хапчета мога ли да ги... използвай? А, мога. Е, ми хубаво. Предварително завършена... Предварително завършена... Не знам какво значи предварително завършена. Обаче... Тук има още една стая, 57-ма. Защо имам чувството, че операционната стая е леко променена от предишния път? Не знам, ат. Защо го имаш това чувство? Леле, как си изкараха кълче. Добре, мога ли да слезна тука долу? Ама то това е друга такова, ат. Не е ли друго стопище? Мога ли вече да влезна тука? Я да видим. Как ще ги оправим тези неща? Бяло. Едно, две, три. What? Четири, едно, три, две. Как го занулявам? Добре. Четири, едно, три, две. What? Бяло, зелено, червено, черно. 4, 1, 3, 2. 4, 1, 3, 2. 4, 1, 3, 2. 1, 2, 3, 4. А тук трябва да има друга ключалка. Има телефон. А, тук има друга, братле. Аха! Стая 57 часа. А, той има някакви числа. Чакай малко. Добре, чакай сега. Бата, той е... Стая 39. О, мага, братленце, чакай, бе. Стая 21. Тук има ли стая 21? Число. Е, колко пък числа ще има в стая 21? Къде е тук числото? 5. Ама аз не мога ги запомня, бе, братле. Мале, те са много числа. То верно ли трябва да ги запомня всичките? А не е ли само 4 цифри? И що не мога да тичам? 87-ма стая. 2. Абсурд. Аз това не мога да запомня, момчета. Така, взех си тук да се запиша на 39-та сега. Да ги запиша, защото аз ще ги забравя. 39. Кое е число от 8. Така, и сега ще ги запиша всичките. И после ще отидем да въведеме. Така, тук имаме... Тук май минах всичките стая. И я да видим само. Тук няма стая. Тук беше 20. 21, добре, качвам се горе, ама то реално пък има... не знам, сега ще видим. Аз тук къде да знам? Тук е 57, така пиша 57.
Кое числото в 57? 4. Окей. Продължаваме. Така. Следващата стая, която ни трябва, 61. Така, записваме. И числото в 61 е 1. Така. Акилио! Акилио, брадър! Акилио! А тук е... О, тази стая не съм влизал в нея. 45. Но 45 е 7. А, тук вътре не влизам. Тук не влизам. 45 е 7. 45, 7. Така. Тук в 15 е 6. 15 е 6. Не знам това какво значение има. И в 92 стая е 3. Добре. Нямаме повече, така че съм долу, за да видя мога ли да скълпа някакъв код. Той 4 цифри ли трябва да е, 5 цифри ли трябва да е, нямам никаква представа. Я да видим сега, ключалка номер 1. И тук като влезем, сигурно ще влезем да изгледаме каква. Я да видя сега. Стая 21, имаме число. Така, 39, имаме 39 е 8. После имаме 87 стая е 2. После чак. После имаме 15 стая е 6. После имаме 61 стая имаме 1. След това имаме 45-та стая 7. А такъв е този код, бе. 92-та стая имаме 3. 21-та имаме 5. И 57-та стая имаме 4. Добре. А тук имаше някакъв изрод вътре преди малко. Аз искам просто да си сменя батерията. Така, как я сменяхме? Докато съм тук, въртле, просто да сменим батерията, момчета. Така. Интересно. Тя стая изглежда, че е използвана за гледане на VHS касети. VHS? На масата има една VHS касета. Йо, батерия, батерия, искам да си взема батерията аз. Чакай сега, коя батерия? Тейп 3, тейп 2, тейп 1. Мога ли да я използвам? Получите, пусни касетата, която е на масата. Уе? Нямам такова, чакай, нямам място. Мога ли да я изхвърли? Power on, power on first. Да бе, елементар. VHS касета, изгледай ме. Play? Може би трябва да са на play? Напусна и телевизора, а? Здравей, Грег. И добре дошъл в моята стара A3F31 и бейта сграда за експерименти. В нея съм минал през много проблеми и много глупости, но това не е важно сега. Ти си тук в нея, не случайно, не. Ти си тук, защото аз нарочно ти давах жокерите, за да стигнеш до тук, и след като си тук ще разбереш истината защо ми трябваш и защо избрах теб. Има общо 4 VHS касети из цялата сграда. Намери ги всичките и ще разбереш това, за което си тук, а и вкарах някои от моите експерименти в сградата ОУЛ и също. Забавлявай се, усмихнато лице. Забавлявай се, усмихнато лице. Така, обаче аз ги имам касетите и сега ще вземе да ги пускам една по една. Така, предварително завършена задача, касета 1. Мога ли да я пусна? Как? Ма аз пък трябва да оставя са тая. Чай сега. Я да видим усмихнато лице. Чакай малко.
Вземи тая. И я остави тук, защото вече не ти трябва. Така, изхвърляме. Сега ще вземем тази. И ще вкараме касета 1. И ще я пуснем, я да видим. Стая 1. Тази стая е била специализирана за онкологични пациенти с различни форми на рак, канцер. Тук се лекували и осигурявали грижи за тези, които бяха засегнати от тежката болест. Стая 2. Подобно на стая 1, тази стая е била предназначена за лечение на онкологични пациенти с рак. Тя е допълнително оборудвана и използвана за различни типове ракови случаи. Брой на умрелите в края. Общо 17 пациенти са загинали от рак в стая 1 и стая 2. Бате, какво е това предсетително видео? Има една такава игра, момчета, ето искам да я изиграем. Казва се. Играта се казва Don't Scream или нещо от сорта беше. И е супер як. Така. Я да видим, добре. Първа и втора стая сме ги оправили. What? Тя изчезва. А мога ли да... Как да... Изхвърли? Няма място в хранилището. Стига бе, що няма? 4, 3, 2. Имам две касети, които са 2. Имам много касети, момчета. А мога ли да изхвърля тази, примерно? Или да изхвърля всички. Какво става? Че да цъкна малко. Добре. Значи трябва да намеря 4 VHS касети. Разпръснати из сградата. Е, нали ги намерих? Ето ги, бате. Ти лут ли си? Всичките ги имам. Не ми казвай, че пак трябва да ходя да обикалям тези луди стаи. Добре, я да видим, дали сте спавнали пак на някакви места. А то май беше грешка, че ги намерих предварително. Тя играта се е бъгнала сигурно, въртле. Ха-ха-ха. Добре, дайте само да погледнем тук. Дали я къде ще има пак касета. Не. Но те са тука, въртле. Ога. Наложи ми се да престартирам играта, защото нещо я бъгна, батенци, но тук като върнете оградата назад, тук намерих една червена касета. Не знам защо така ми се бъгна играта, може би защото намерих нещата предварително и тя миличката не знае какво се случва, но сега, мили мое, ще влезем наново тук, да видим тоя изрод. Така. Човек е, бате. Така. Човеке, въпросът е, че ние вече имаме тук кода и сега ще го използваме наново. Сега, добре, дайте ми една секунда само. Така, написахме наново кода, влизаме бате тук вътре и сега да видим. Ако... Интересно, аз тази изглежда, че е използвам за гледане на VHS касети. Да, бате, да видя VHS касети. Имам, а аз имам една в мене. Ако обичаш, чакай малко. Че да пуснем пак всичко тук. Мога да слоя тази касета. Не знам. Пускаме момчета. Motion Linux Incognito mode. These are the ingredients to create the perfect night at home until zombie accidentally introduced cast to family room TV and thus divorce papers were born. What? И тя изчезва. Боле изкарам. Защото нищо не разбрах. Добре, ще я взема. Мога да взема и тая. И да вкарам... изгледаме. Тая изгледахме. Нали така?
актуализирана задача. Здравей, Грег, и добре дошъл в моята стара A3F3. Едно и бейта сграда за експерименти, в нея съм минал през много проблеми и много глупости, но това не е важно сега. Ти си тук в нея не случайно, не. Ти си тук не. Шокерите, за да стиг... Чакай сега. Ако обичаш, изкарай го това нещо. Не. Така, отворени това да открием тея така. Мога сега тая да изхвърля вече. How divorce papers were born, нямам никаква представа. Ще оставя и нея тука и отивам да търся четирите касети, които аз от тебе намерих. Но тук, понеже има някакви джъмпскерове, ще ги оставяме. И въпросът ми е как да намеря тука. Никаква идея нямам толкова от какво представлява. What? Смъртта винаги е отговора. Нямам никаква представа. 4-1-3-2. Бяло, зелено, червено. Не знам. Добре. Дай да видим тук. Да изгледаме другите касети. Или по-скоро да ги намеряме първо. Чакай! Къде е тук? Имаме ли касета? Чакай, че нямам ток. Не. Комбинирай. Какво е това? Така. Взимаме трите батерии. Преглеждам набързо тук за касета. Така, но не виждам. Добре, давайте нататък. Не желая да коментирам за това, което просто видях. Това, което просто видявате. Старата стая за измъчване. Още се стои както беше. Още една касета има тук. Добре, намерихме още една касета. Да отида да изгледам тази касета, докато съм още тук, да видим на нея какво има написано и записано. Добре, отивам, момчета. Отивам. Какво е това? Още батерии. Дай да имам. Сега ще после отима в една стая. Аз не знам вече къде са. А то тук... Ага, добре, работи! Стая 5. Тази стая е била предназначена за лечение на пациенти с психични разстройства и лудост. В нея са се провеждали терапии и изследвания с цел да се помогне на хората, които страдат от различни душевни заболявания. Добре, и? Стая 6, както стая 5, тази стая също е била използвана за пациенти с психични разстройства и лудост. Може да е била по-специализирана или да се е занимавала с други аспекти на душевното здраве. Брой на умрелите в края. Общо 42 пациенти са починали в стая 5 и стая 6 поради психични разстройства и лудост. Никой представа нямам, братле. Що ги гледаме тези работи? Цъкни тук. А тя... Тя изчезна касетата, брат. Аз ако трябва нещо тези касети да ги гледам пак, не знам дали мога да ги гледам пак. Какво е ставало тука? Ами не знам, братле. До тук си помня, че има една касета, която мисля да отида да изгледам пак. Която тази стая? 21-ва. Аз не знам какъв ще оня код там. Тук има ли нещо вътре? Айде. Братле, не знам какво става с тази игра. Пише това. Има много яки джъмпскерове, обаче... какво става с... Защо тези късети така се бъгват? Защо имам чувството, че операционната стая е леко променена от предишния път? Не знам, брат. Какво чувство имаш, ама дай да намерим и другите касети и да си ходим. Не знам какъв е принципа на игра на тази игра, защо така се бъгват тези касети. Малко... Колко хора се грижат? Това е смисъл да скриеш касета. Още една касета ми трябва, добре. Поне ще знам, че вървя по играта.
Дискам да знам за какво е била използвана. Да, искам да знам и аз за какво е била използвана, врата. Какво беше това? За топсия на жертви. Ужас. Аутопсия на жертви? Ужас. Интересно. Превиждат ми се някакви изводи. Абе, не думай, вате. Сега то ще мине пак добре. Те ще се съживят пак. Къде е това? Комбинирай тази батерия, за да светне тук. Добре. Остана ми само една батерия. Така. Оп. Какво е това? Май трябва да се прегледам. Актуализирана задача. Не ми харесва това, което ми се привежда тук. Ивате, не ти харесва, ама аз слизам надолу да видя къде е, какво става с тези касети и май пак се бъгна играта, въртле. Ако пак се е бъгнала, не знам. Ще я оставяме така и ще чакаме да разберем от Никола какъв е проблема. Защото да, защото ето сега имам в първа, втора, четвърта. Моля да го рестартирам това. Ето, аз не мога да ги гледам, братле. Мога да взема и тая. А те другите къде бяха, изчезнаха. Стия, братле. Защо така, бе? Защо са толкова бъгнати тези касети? Как се използват? Нямам никаква представа. А тук как да влезем в тази стая, пък също нямам абсолютно никаква представа. Защото имаме някакви тук 1, 2, 3, 4. 4, 1, 3, 2. Ама той толкова код е... Не мога да влезем. А то вътре какво е? Това е някакъв офис. Доктор с офис. 1, 2, 3, 4, 4. 1, 3, 2. И това не е. Бяло, зелено, червено. Черно. Нямам представа. Каквото и да значи това. Броят на смъртни случаи винаги е отговорът. Ага! Даре, аз като не съм ги изгледал, как ще знам, бе, броя на... Добре, разбрах. Тоест трябва да изгледам всички видеокасети и вътре, като ни кажат броя колко хора са умряли и ние да... И ние да знаеме... кода. Обаче, бате, те са бъгнати, то това не мога да стане. Как да я пусна? Ето, избирам я. Ама не мога да я цъкна. Не мога да разбера. Всички възможности. Никакъв шанс, бате. Та играта като не става. Смисъл, аз не мога да разбера. Може и грешката да е в мене. Но аз къде знам тук колко хора са умряли. Ако не гледам касетата. Защото точно това е идеята. Във всяка една касета, като я изгледаме, си запишеме номера на умрелите хора. И оттам нататък да продължиме напред. Ама те като не върват касетите, те как да стане? Различни инфекциозни заболявания и чума. Стаята може да е била карантинна или да е приемала тежки инфекциозни случаи. Записваме. Стая 8, подобно на стая 7, тази стая също е вероятно да е служила за лечение на пациенти с инфекциозни заболявания и чума. Възможно е да е имала специализирано оборудване за тези случаи.
брой на умрелите в края. 86 пациенти са починали в стая 7 и стая 8 поради чума, инфекциозно заболяване. Така. Може би трябва да намираме касетите една по една, за да не се бъгва играта. Сега аз съм намерил две, намерил съм на числото 42 и числото 86. Сега ще видим какво ще стане. Така, изгледал съм номер 3 и номер 4, остават ми номер 1 и номер 2. Като 8, 4, тук чакай сега, това ще напишем, че е 4, а това ще напишем, че е 3. Така. Следващото нещо, което трябва да намерим, е следващата ксета, я да видим сега. Чакай, бе. Обеща, брат, не питай и за 16 път го играя вече. И се стресна 16 пъти. Защо имам чувството, че операционната стая е леко променена от предишния път? Чакай малко, сега ще ти кажа аз, кое е променено. Тука беше тази с банята, нали? Не. Аха. Колко хора са били да скриеш касета? Така, това е касета 1. Взимаме и слизам да изгледам, за да не се бъгнат нещата. Дайте да видим сега касета 1. Касета 1. Добре, за сега работят нещата. Не знам защо преди малко. Аз ли нещо не правих като хората? What? Стая 1. Тази стая е била специализирана за онкологични пациенти с различни форми на рак, канцер. Тук се лекували и осигурявали грижи за тези, които бяха засегнати от тежката болест. Колко хора са починали, ме интересува. Подобно на стая 1. Тази стая е била предназначена за лечение на онкологични пациенти с рак. Тя е допълнително оборудвана и използвана за различни типове ракови случаи. Брой на умрелите в края. 17. 17 пациенти са загинали от рак в стая 1 и стая 2. Мога ли да го еджекна? Стига толкова сме гледали. Така. Така, остава не само касета 2 и вече ще имаме пълният код за... не знам защо така си бъгнал 9. Може би за четвърти път да рестартирам играта. Останаха и 2 стаи. Тази вбяхме. Тая тук беше она полегналата. Ей, тук мисля, че има да ще друга батерия. Тук друга... Чуквайте бе, изроди, чакай малко сега. Къде е другата касета? Ето я. Нали, това да е? Да се прегледам. Да. Това е втората. Добре, това е последната касета. Отиваме долу да прегледаме и нея. Да, да не се ми харесва това, което ми се привежда тук. Абе, и на мене ми харесва, че 4 пъти трябваше да играе играта, а може би аз някъде изгреших, не разбрах. Ако съм грешил, не съм разбрал. Казвам ви го да знаете. А дашче. Я да виеме сега. Така. Мисля, че това преди не ми излизаше, бе, бъдте. Едно, две. И я да видим сега. Последния код. Пускай. Стая 3. Тъй като предназначението на стая 3 не е ясно указано, може да се предположи, че тук са били приемани пациенти с различни заболявания, но няма точна информация за това какво се е правило в нея. Колко хора са умрели, ме интересува. Стая 4. Също така, предназначението на стая 4 е неизвестно. Може да е служила за извършване на експерименти или да е била място за изпълнение на непознати процедури. Брой на умрели 39. 39 пациенти са починали в тези стаи, но причината за смъртта им остава тайна. Спирай го това нещо вече. Добре, дайте да видим сега този код, като отключим. Какво ще стане, бе, бате? Той е много забъркан с тези кодове. Така. 4. 1, 3, 2. Така, 4. 4 е 8, 6. После имаме 1. 1 е 17. После имаме 3-2, нали така? Аз забравям, 3-2. Стой, не ми загасай. 42. И накрая 39. О, ес! Фупо! Здравей, Грек. Ясно, не ме познаваш.
но за сега няма да ти казвам кой съм и откъде знам името ти. Важното е, че преди много време бях подложен на същите условия като теб. Собственото ми семейство беше убито почти също като твоето. Но моето семейство беше убито случайно, а твоето не. Сега вероятно си мислиш, какво имаш предвид, че не беше. Ами тогава, когато семейството ми умря, бях разочарован и ядосан. От тогава осъзнах, че не само сърцето ми се промени, но и нещо друго. Нещо скрито дълбоко в мен. Нещо, което дори аз не знаех за него. И тогава бях много, много добър в планирането и създаването на нови технологии. И след това започнах собствен бизнес. Но когато всичко проработи чудесно, ФБР се намеси и съсипа всичко. И бях каран в затвор. Съвсем сам. И си казвам, не, нямам нужда да падам толкова лесно. Имам нужда от повече сила, повече хора. Да, да, това е. Това, от това имам нужда. От съперник, който може да ми помогне да правя нещата по моя начин. Точно така. И след това, когато излязох от затвора, аз видях теб, Грек, и твоето умение. Но ти започна да се отказваш. Когато родителите ти се появяваха, тогава знаех какво да направя. Да, смъртта на родителите ти не беше случайно с Грек. Всичко беше много добро планувано. За да мога да отключа нещо скрито в теб. Знаеш къде да ме намериш. A3FIA1K6. Чакам те, приятелю мой. Какво? Старо радио. Къде ме чакаш, бе? Къде ме чакаш, бе? Какво стана, бе? Чакам ти, вика, приятелю мой. What? И сега какво? Чакай, чакай. Don't pick the wrong one. Кой е грешния? Кой е грешния? Какво? Не знам кой е батенце. Трябва да избере едно ли? Червено. Пак червено. Червено. Всичките ли имат червено вътре? What? Всички ли са еднакви? Стига. Моля един да няма. Е. И аз къде знам кое е. Какво? Чакай малко се. Какво остана сега тук? То нищо не става, братле. Аз само мога да ги разглеждам тези купи. Но съм заключен в тази стая и всичко май приключи. Help me. Ще ти хелпна, ако знам как. Аз да помогна на самия себе си. Какво става, бе, бате? А това е някакво копче. What? Отворих? Бате, отворих! Lead the building! По някакъв начин, братле, се отключих! What? Чай да взема. Как така се отключих? Какво правих, бе, братлеце? Без искам цъкнах. Тръгвам си, момчета. Ако искате да пропуснете тази сцена, снете G за пропускане и ще се върнете в главното мину. А това са някакви дървета. Обаждам се, защото приключих със случая. И мисля, че намерих това, за което отидох. И сега какво стана? Ми намерих доста интересно доказателство,
които няма да ти харесат. О, Боже, моля те, кажи ми, че не се занимава с наркотици. Не, не се. Ама... Уф, слава Богу. Как да ти обясня? Прави нещо по-сериозно. В смисъл? Какво имаш предвид? Нали помниш, че ти казах, че убийство на родителите на Крик е било нагласено? Да. Еми, има още неща, за които имам да ти разказвам. Но за сега ще затварям, защото пътувам и като се прибера, ще ти обясня всичко. Окей, чао. Чао. Сега на кой звъни, бе? What? Здравей. Как да ти кажа, имаме голям проблем. Какво е станало? Сега пътувам и не мога да ти обясня. Но като се прибера, приготви ми инструментите. Защото този случай ще бъде един от най-големите на себе. Добре, добре. Аре, чао. Чао. То с такива умрели, бе, бат. Добре, добре. Има ли още? Грек. Надявам се, че все още си добре и ще намерим този изрод, който е причината за всички тези глупости. То се стъмнява, да не заспивам. Ога, добре, много странно беше. Това е чаптър 2, има чаптър 1, която... която евентуално ще бъде качена, ако има интерес към тази игра, но... Адриан Божинаков, Близнаков, Полина Хаджиева... Лайм... Special Teams. Добре, най-кофтото беше, че по някакъв начин играта се бъгна и аз трябваше няколко пъти да стартирам и да преиграя набързо някакви неща, за да може да откриеме кола, с който да влеземе в стаята на доктора, да разберем, че доктора е направил някакво убийство, за да може нашия главен герой да стане такъв какъвто е, защото да има нужда от съперник и затова е убил и семейството и някакви такива работи. Не знавате, си готин опит, много ми хареса. От гледна точка на това, че беше на български, че беше озвучение на български и сега вече мога да си представя какво да играеш в големите игри и те да са единствено озвучение на твой език. Искам да си представя примерно игри от сорта на примерно новият Аватар или някоя игра, която сте играли, която много ви е харесала и тя да бъде на български и озвучена както трябва с истински актьори да озвучават. И наистина ще ви грабне страшно много. Така че, мили мои, не знам дали ви е харесала игричката. Ако просто ви е харесала от това, че е българска, ударете им палец нагоре, нали? Казвам, не забравяйте да се абонирате за канала на... или да разгледате канала на Никола Янчев. Интересен канал, прави различни пранкове. Общо взето, мили мои, това беше всичко от това видео. Ако ви е харесало, следете лайк, оставете коментар и не забравяйте да се абонирате за канала, ако искате да гледате още много други клипове за мен. Голямо удоволствие. Айде, чао!